Здравствуйте, матку, аз съм сладко, мога да те пляскам, патко, фристайл, ще ми викаш, батко, пускам ти, радко, да те цакам, матко, приятел, като ти е травестив, аз съм бесен див, стига да не е заразен от хив, аре, гошо, от очивка, ще ти влезе с този бит, аре, чао от мен за сега, златко, сега влезе с римата, суи, съобщава, добър си, да. Не са, има круга за дори три събирача. Погледни сама, меричаш на крака, вземи изми сама. Иначе ще изпуща, ще балаш по глава. Служи ми рибата, сега златко ще довърши. Скоро в газа, ха-ха.